И в мрака тежка бе като порфир, не бе червено, нищо друго. Там имаше скали, гори, необитаеми и пусти, надвесени над бездната мостове и езеро, огромно, сляпо, сиво, чието призрачно далечно дъно, като дъждовен небосвод висеше, посред поляни нежни и смирени, изникна светла и сама пътека, като безкрайна ивица от бледност, а по пътеката вървяха те. Ако би могъл да се обърне, без да разруши това, което вече бе постигнал, той би съзрял как тя се движи и тихо по следите му върви. И тя вървеше, препъвана от дългия саван, несигурна, но кротка, търпелива, глъби се в себе си като в надежда, но без да мисли за мъжа отпред, нито за пътя водещ към живота. Вглъби се в себе си, небитието изпълваше я цяла, бе като плод от сладост и от мрак, препълнена от своята смърт огромна, тъй нова, че тя нищо не разбра. Тя непозната девственост усети, неосквернена, полът й се сви, като цветче пред прага на нощта. Не беше вече тя жената руса, звъняща на поета в песента, не беше остров или дъх в леглото, нито пък